Какво хора, аз съм сега и не съм на разходка. Трай Дянко. Ако някой не знае, аз живея в Ловеч. И като стигна до едно място, ще ви покажа един много силен водопад. Има предвид много бързо водата се стича. Какво става? Като стигна на място, ще пусна клипа. Хора, още не съм стигнала, но реших да пусна клипа, за да е по-забавно, повече да гледат. Вижте реката. Да. Колко ще остава, ще отпусна клипа? Да, не, сега. Хора, съм на колело, да знаете. Да знаете, моето колело е BMX. Не е такова с скорости. Много искам да ми купа драк, но е много пари. Той е ли втора или първа потреба, поне да имам драк. Брат ми къде отиде? Не се знае. Вижте хора. Преди малко видяхме един смок. Преди малко един някакъв гущер с зелено тяло и синя глава. Вижте какво. Това е ръката. Ще падна. Може и после като се пребера, ако искате може, ако ми давате да пусна. Ще спра клипа на пауза малко. Хора, най-накрая стигнах. Ето, тук има люки, само че сега не се виждат. Ще се приближа малко. Ще се приближа. И има един много силен водопад, за където говорихме. Го брат ми. Хора, ето ги. Вижте колко много люки. И не само люки, пазарки. Ви люките. Приближих се. И сега ще го покажа. Само да намеря брат ми. Го. Коста! Кажи здрасти! Здрасти! Хай, каза. Майка ми, баща ми още ги няма. Хора, чай да ви покажа водопада. Чакай, много трепери. Хора, го водопада. Вижте колко е бърз само. Нека да приближа. Ето го. Чайте и от другата страна. Тук са. Птича. Ето ги идват.
Майка ми и баща ми най-накрая дойдоха. Хората трябва да има шаги, обаче не са виждат. Чакайте, ако сте видяли, напишете в коментар. Защото аз не виждам. Ти знаеш, ти ми бъркаш името. Микса. Жаба ли? Жаба, той намерил жаба. Къде? Чайте да сляза от колелото и ще... И да видим. До шишенцето там някъде. Е там до камъчето, до шишенцето е там. Чакай, хора. Ти се кача. До шишенцето е там и до камъче. Тук светото пречи. Хората и вижда, аз не виждам. Ще спроки път. Да, ето. Намери. До шишенцето там. Ето. До камъчето. Хората не се вижда много, но има една жаба. Не мога повече. Хора, ще спроки на база и ще отида до един друг мост. Хора, пристигнах. Не знам дали е много хубаво, не знам дали се вижда много хубаво, но се надявам да се вижда. Ето. Това всичко е река. Чай. Да не си го пусна. Ми даде, аз те викам. Няма нищо. Хора, това е. Чакай. Кой е това? Това е жена. Тук дали няма някой звук? Ей, хора, до тук ще приключвам с този клип. Не стана много дълъг, но правих паузи. Много паузи правих. Иначе, ако искате, елате повече. Ей, това е, хора, това е било Стария град. Ние живеем някъде нататък. И хората ще приключвам с този клип. Надявам се да ви хареса. Ако е така, моля, абонирайте се на моят канал. Дайте лайк и това ще е от мен. Чао!